войната ми попадна под ръка. Два ухилени солдата, три гради, една дъска. Сякаш нова лудория в Максим Орицовски спир. Сякаш старите уния Вилкенбуш и ме прости. Има хлабе тия палави, но като тия там вече станали мъже. Моец е завинтил бука, Акс подава му въже. И на снимката забавна виж ги бесят с весел смях. Две момчета неодавна чели книжката за тях. Тази пакост не готова, лошото е Иванова. Oh,